Искам съобщение към групата да отправя. Да бъда известен рапър изобщо не мечтая. Повечето от вас ме взеха с насмешка. Да създам тази група сякаш беше грешка. Живота е игра на шах, а аз просто пешка. Да устояваш себе си, задача доста тежка. За целта няма помогне модерната прическа, нито това, че се облякал на Армани скъпа дрежка. Отстрани картината всъщност изглежда доста гротескно. Идиоти без морал не са нещо безизвестно. В днешно време на почет материалната икона. Видя ли ми телефона, знаеш ли колко ми струва айфона? Заспало общество, изигнал на 50-тал идиоти, с душевно сравнима с тази на Джон Готи. И като същински роботи следват странни модели, за гърди като на Памела някои момичета биха умрели. И въпреки всичко няма с пръсти да посочиш, защото би рискувал внимание към себе си да насочиш. Ситуацията отстрани изглежда доста неловка. Модерна житейска клопка, по-горчива от руска водка. Сам самотен воин срещу армия от инати, слепи за нови идеи от еднообразие прокълнати. Откажеш ли да влезеш в техните доспехи, да спазваш техни правила, да гониш техни стремежи? Тогава от кралството ще бъдеш ти прокуден, младолик художник да пребуди са картините си принуден, за да може после да ги вкара в някаква рамка, по-тясна от сламка, задушаваща като през рамка. Отдавна установена, от всички възприета, излезеш ли от нея, те очаква кръвна вендета. Единственото нещо, което ти носи облегчение, е свалянето на глава и тежкото премирение. Изгорещи сълзи и безлюмка в устата, с огорчение разбираш, че си загубил войната. А краля стои в замъка си необезпокояван, да слезе от трона скоро, аз просто не вярвам. В такъв случай кралството ви ще напусна, повече нова песен тук никога не ще посна. Listen up now, leaders of the free world in the motherfucking house. Me and Papa Doc are battle any motherfuckers here. Any motherfuckers here. Just talking shit. Man, fuck the free world, man. Yeah. Fuck the free world. Fuck the free world.